Какво бе? Его, капитан Врунгил. Ако не сте виждали. Жбелото бор. Снимай го там. Стига само мене си. Погледни камерата. Не е културно. Какво беше това второто? Това е, не знаеш, бейсболистите имат тайни знаци. Тара-да-да. Така, ако долу, искаш, така... Ако искаш да го пуснем да играе разпределител до мрежата. И ние ще му показваме така, така, така. Включиме в играта. Крайно време да се включи. Я самата, за да ти тръгне на сома, трябва да си минеш по реда. Е, виж, Стефчо. Беше си необранец. Стана си тулуп. Сега стар войник. Свалихме му колана. За наварка говори. Да, да. Сега се правиш на оператор, пак трябва да отговарям за две пръчки. Да. После, защо не си фанал? Не бери грижи. Не фанеш, не бери. Като са ти взети ръцете, знаеш кога ще стигнеш до въдица през мене. Стига си налитал, бе. Това вече съм я чел тази приказка. Хубаво, сега че я видиш като комикс, като рисувана книжка. Как става? Тук беше това... За цар плъх приказка. Цар плъх левака, че му го мабачка. Обещал му е човек. На тебе какво ти каза? Кое? Левак. Нищо. За цар плъх не те ли каза? Обещахме си да не си правим мръсно. Пламен Пантелеев го гледа в момента на обояване. За предните зъбки му дава кабелчета, морковчета, всичко. Да гриска яко. Ти това дето ме учи, толкова време ме учи да му правим тия номера на левака. А той е добро момче. Приятел наш, обичаме. И се стоеше в сянка. Нали знаеш политически как? Саше, ме караш новите фанелки, първата е да тичам да му я подари. Епа, подари му е. Нема, не с тия приказки къде ми говориш? Що му се мазниш? Не се мазним. И какво ти за един плъх ли си, че предадеш лодката заради един плъх? Не знам, съм го плъх. Всичко ти измисляш. И ония ден, като ти казах на кораба, бей камбаната заради Стефчо, това би не умрел. Дам един път. Би и той да фаща. Било завървеш. Той ще те отпогради тебе. Мене една година не ми говори заради Алем. Сега щеше за малко на жребеца да направиш да не ми говори още половин година. Заради тебе. С тия клечки. Всичко измисляш ти. Тръста си ти. Тръста. Мозък. Ти си малък, да ме слушаш всичко. Летиш да го направиш. Подвеждаш ме, бе, брат. Подвеждаш ме. Ние сме екипаж. Аз ако ти не имам вера, казваш ми, Славият, аз откъде знам, че той че клъвна. Аз може и някой друг да знам. Аз го споделим нещо като... Е, така, мисъл ми идва, идва неразработена мисъл ми. Идва ти веднага... Неразработена. Ноу-хау ли в нея? Ноу-хау. Първо казваш ноу и после хау. Тук нещо изплетнева. Във всеки момент да штрафнови удар. Тук нещо. Да фанаме нещо. Ще издадем дръвчето. Няма никой вкъщи. Има тук... Той е там. Е, сега ще удари. Е на тая, дето е на носа на лодката. Какво че ми я фанеш? Ти ако мислиш, че... Е, с тази ръка. Боже, тази ръка нам трябва да мине покрай мене. Да, с чуко. Той е, нема спирка. Едно време в казармата се ребе.
Блокаж, взимам и край. Чао. Оставаше си да клъвна и той да иска да го върне. Ако е голем. Как ми е сгоден? И не мога плува. Път ми го да шляпа покрай само да го дразни. Гледава си Джеки Чан. Е така. Как? На майтап. Не, показах му блокажа, после му покажем ритник в градите. И то се обърна срещу мен. Уж бехте партия. Да, партия. Тук сме пица на парче. Топа. Аз съм седнал към двигател. Най-големото. Оттутък, като се приберем, партия с левак. И си... Защо не винаги с него? С него и аз бих влезнал партия. Да. Ма ти къде се редиш в лагер? Е, аз влезнах и се снимахме с риба с левак. Ти си се снимал, защото сме ти разрешили. А сега лекарска забрана, ако ти наложи. Е. На световното контузиите не ходят, знаеш? Да. Не ми се радвай така. Не тресеш камерата. Тресеме, така съм те фанал на една страна. Малко, че закачвам. Едно време докторите залепваха бележки карантинни такива. Слагаме ти. А? Какви карантини? Е, като се разболее някой, дете на вратата лепеха. Никой да не влаза. Чеже, ще дръпнем малко, надигайте водите. Само гледане ти. Гледа не паднеш аз камера. Няма страшно. Водиците си гледа, не копа. Ама водиците ма бъдно трябва да дръпаш да не отиде. Не на ръка разстояние. Тук почва чичо с ключ. Само на двоя. Гледай колко добър. Нема да снимаш природата, защото тук ще се ориентират и не ме снимай на криво. Защото хората нема така си въртат главите да ме скинат. Точно за това. Аз мога да снимам и начелна стойка. Да се чудят как се виши гонка с начелна стойка. Абе, гонкането не е важно. После ще трябва да те гледат 3D. Говорено. Да. А така всичко. Е, тук на Калинук с мускаса. Какво да го правим? И на него. И какво си крак си ял и ти. Разкажи всичко се. Има. Може ли да разбираш от дървеса, от сон нищо? Е, по дървено положение пак. Толкова ни тук бехме, никой не сме обсъждали. Днес какво ни стана за мен? С количката сипваме на всичките. Дай я зачекна, ги минаме всичките. Ай, нема, някои са такива. Много са обичиви. Трябва да и си играем с тех, само на не се сърди човече. За кое става просто? Е, не мога да ти кажа. Фърлям пет и пак съм върху тебе. Извинявай. Да, прибирам твоето. Почваш от начало. Добре, че не е монополи. Че вземи лодка и двигатели и всичко и въдици. Ти има да търчи като Пенчо Шарана там с мрежите. Боса по асфалта. Но тримата си ми е екстра. Риболов. Без напрежение. Не, кога си измил чиниите, часа, засичат ти, па гледате какво ядеш, па какво пиеш, па това по-нащо не си дишат. Ушли са на въздух, природа. Се, това прави, они направи. Пикал си наблизо, значи простатата ти е развалена. Срал си надалече, значи... Чудил си се, що правиш. Да. Така, цяла седмица сме. Абе, ти подводни снимки, моля, праш. Трябва ме пробваш. Искаш и шнорка. Получи го затапи с пръста, това да. Не е сник. Дай ще те държим за карачките. Аз ще се гмурнем да ти го дадем. Шнорка. Само трябва да си разбереме знаци, кога те вадим и кое какво значи.
Що? Като спрем да риташ, да ритам, вади ме. Няма. Ох, пак на стреската. Удари.